Националните ни паркове са сред най-значимите европейски защитени територии, съхранили ценна част от дивото природно наследство на Стария континент. Създадени са, за да запази завинаги в полза на обществото уникалната природа на Пирин, Рила и Средна Стара планина и свързаните с тях традиции и поминък, да се съхранят естествените комплекси от саморегулиращи се екосистеми и при същото им видово разнообразие, местообитания на редки и защитени видове и съобщества, характерни и забележителни пейзажи. През 1962 година е обявен Пирин с площ 403 квадратни километра, а през 90-те години Централен Балкан от 717 квадратни километра и най-големият Рила 810 квадратни километра. Трите парка са над една трета от площта на защитените територии на страната, а техните 15 резервата над 54% от площта на строги природни резервати у нас. Националните паркове са изключителна държавна собственост. Министерството на околната среда и водите и неговите регионални органи, дирекции ги управляват съгласно Закона за защитените територии и 10-годишни планове за управление в интерес на обществените потребности от национално значение чрез общо ползване. Международно призната е високата им природозащитна стойност. От 1983 година парк Пирин е обявен за световно природно наследство под егидата на Конвенцията на ЮНЕСКО за опазване на световното културно и природно наследство. Националните паркове и почти всички техни резервати са в списъка на Организацията на Обединените нации за представителните защитени територии. 7 от парковите резервати са биосферни. От 2003 година Централен Балкан, а от 2005 и Рила, членуват в Европейската мрежа от висококачествени защитени територии PAM Parks и поддържат едноименния международен сертификат за най-високи стандарти в управлението на природата и туризма. Хилядолетия се оформи облика на Балкана, Рила и Пирин – един многообразен пейзаж с висока естетическа стойност. Рила и Пирин са с ясно изразен, формиран през ледниковия период алпийски релеф, заострени и насечени върхове, стръмни и урвести склонове, с разположени в дълбоките дъна на циркусите стотици високопланински езера – Седем Рилски, Тодорини очи, Попово и така нататък. Централен Балкан впечатлява се за равнини била с полегати откоси и стръмни гористи склонове, дълбоки ждрела с причудливи скални образования. В националните паркове ще видите величествените символи на българската природа. Най-високият връх на Балканския полуостров – Мусала, най-високото езеро на Балканския полуостров – Горното Полежанско, най-старото дърво в България – 1300 годишната дъб Кушева Мура, най-високият водопад в България – Райското Пръскало, най-дълбоката пропастна пещера у нас – Райчова дупка. Трите национални парка имат ключова роля за формирането на водните ресурси в Югоизточна Европа. Те дават 7,3% от водите в страната, въпреки че заемат 21,74% от територията й. Вярна на името си, Рила произлиза от тракийското Ролла – много вода. Планината дава живот на три от най-пълноводните и дълги реки на Балканския полуостров – Искър, Марица и Места, на многобройни ледникови езера. 10 притока на река Струма и 10 на река Места извират от Пирин. Над 300 са високопланински езера Фрила и Пирин. 6 големи реки извират от Централен Балкан – Вит, Осъм и Русица от север, Тополница, Стряма и Тунджа от юг. Реките са стръмни, с високи прагове и живописни водопади – Пръскала. Естествените гори в националните ни паркове са природно богатство без аналог в Европа. Те покриват над половината от площта, като 96% от тях са естествени, а над 2/3 вековни. Най-представителните горски екосистеми в Рила са от смърч и ела, в съчетание с ендемичната бяла мура, както и на клека. Обикновеният бук властва в Централен Балкан – Пирин, клека, следван от бялата мура, белия бор, смърча, бука и черната мура. Обширните букови масиви в Централен Балкан, както и повечето от горите в Пирин, с
са със средна възраст над 140 години. В Пиринския резерват Байови дупки, Джинджирица могат да се видят в Черни бори на 1500-1100 години. Националните паркове са установени 2/3 от растителните видове в страната, около 1900 вида висши растения в Централен Балкан, над 1400 крила в Пирин, над 1300. Една от най-важните характеристики на парковете е, че в тях протича активен формообразователен процес. Възникват нови видове. 27 са локалните ендемити растения, които се срещат само в определени райони. Сред тях рилска и старопланинска иглика, Павлово и Умрукчалско шапиче, рилски ревен, 48 са българските и 143 балканските ендемити. 179 вида са включени в червения списък на България, както и защитени от Закона за биологичното разнообразие. Застрашени в световен мащаб според Международния съюз за защита на природата са 10 вида, сред тях оцелелите от терциера Бяла мура и Силвляк, орхидеи. Проучени и описани са над 200 лечебни растения. 3/4 от използваните в практиката, осигурен е най-добрият им режим на защита. Националните паркове са едни от най-значимите и най-сигурни убежища за представителите на планинската фауна на Европа. Тук се опазват местообитанията и естествената среда на 300 вида гръбначни животни, 2/3 от тях имат природозащитно значение съгласно българското и международното законодателство. 67% от видовете риби, земноводни и глечуги. 90% от видовете птици, като и трите парка са за световна орнитологична значимост. 60% от видовете прилепи са установени в тях. Всички са защитени по българското или международното законодателство. Срещат се повече от 25 вида дребни бозайници. Рила, Пирин и Централен Балкан опазват най-значимите у нас и в Европа популации на балканска дива коза, кафява мечка, вълк, благороден елен. Управлението на парковете осигурява защита на дивата природа в съответствие с най-добрите европейски практики. Дирекциите осигуряват охраната и контрола в териториите и спазването на техните режими. Възлагат и осъществяват дейности по опазване и поддържане на биологичното разнообразие, по развитие и стопанисване на управленската и туристическа инфраструктура. Осъществяват мониторинг на биологичното разнообразие и туристическото въздействие. Развива се сътрудничество с местните хора, споделят се отговорностите за защитените територии и ползите от техните ресурси. Националните паркове не само опазват и защитават дивата природа, но и създават и предоставят възможности за развитие на научни, образователни и рекреационни дейности, за общуване на хората с природата, без да я увреждат. Изградената от парковите дирекции инфраструктура осигурява полезна информация, удобство и безопасност на посетителите. Маркирани и добре поддържани са пешеходните туристически маршрути. Разработени са специализирани маршрути за езда, планински велосипедизъм, фотолов, наблюдение на птици, растения и едри бозайници, места за екстремни спортове. За хората с физически увреждания са изградени маршрути, достъпна среда. Посетителски информационни центрове и екопътеки помагат на посетителите да опознаят богатствата на парковете чрез вълнуващи преживявания. Националните паркове имат потенциала да са сърцевина на атрактивна и силно конкурентна международна туристическа дестинация, основана на устойчивия туризъм. Своите съхранени местообитания и изключително биологично разнообразие, националните паркове Пирин, Централен Балкан и Рила са сред категоричните обекти на Европейската мрежа от защитени зони Натура 2000, принос на България към усилията на Европейския съюз да съхрани общото природно наследство.